Добре, сега ще игра при един мой приятел. Да знаете, това е епизод номер 3 на The Respawn Blaze. Няма да е много дълго, силно ще е 2 игри или една, не се знае. Нещо стана. Сигурно сега ще влезне. Ето той ми прати покана. Добре, ето. Сигурно иска да покана и... Окей, продължаваме. Да, влизаме в играта. Окей. Това е странно, ама. Поне убих един и умрях един път. Без това с последните секунди, така че... Не го забелязах. Добре, моят приятел е тук. Ето. Филипе 0901. Да, славаше. Той 47 левел, аз съм 45. Кога лъкчу 47, не знам. Окей, отивам бървме и някакъв 17 и някакъв първи. Окей. Малко тъпа стана, ама... Сега ще ги убием. Те са лесни. Его е, моя приятел. И това пък как е взел това, бе? Много ми е интересно как е взел това на дядо Коледа. Аз питах, ама не стана. Ето го. Направо ги размазах тия. И то го размазах също. И то пък как е фърлил точно преди да умре. Ето ще чакам сай. Тръгвам. Доста добър е той. И аз сама не съм чак толкова напреднал, защото аз
Но не обичам да събирам пари и злато и каквото и да е. За неща, ама той някакси е взел този скин на Дядо Коледа. Ай ги нашите хора. Принципно това оръжие, където държа аз, трябва да е за отдалечни, например тук. Ето виждате ли какво правя отдалеч? Право изцепвам. 15 на 8, супер. А бяхме толкова слаби в началото. Трудничко си имаме. Честита нова година на всички, въпреки че е утре, ама все пак. Защото утре няма да правя клипове да сега, защото почна от началото много някакво почна да правя клипове и не спирах и затова. Така че сега до една седмица сигурно няма да качвам. След това може да качвам. На някаква друга игра. Биеме ги след малко. Победихме. Той е първи, аз съм втори. И добре, айде, чао.